бях решила, че ще ставам мозъчен хирург. Основата на цялото ми съществуване е fake it till you make it. Ние не сме платени лъжци. Не сме! Като актьор осъзнаваш колко много хора трябва, да може ти да се разплачеш красиво на камера. Излизайки на сцената, нещо ме обладаваше и аз ставах пръчка. Обръщам се и гледам такива мъже, как ме гледат така. Не. Може да е живо. Така! Не, спокойно. Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в поредния епизод на предаването В космоса. С мен, Виктор Бонжов. Днес на гости в студиото ни ще ни гостува Владинела с двела Кацарска. Ще ни покаже какво е да си театрален актьор и какво е да си киноактьор. Ще ни разкаже за всички случайности в нейния живот и за много други интересни теми. Затова не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да срещате още такива истории, и също така да харесате това видео. Как стартира да станеш актриса? Как реши да бъдеш? Че искаш да станеш? Сега това е много сложен въпрос, защото всички имат някаква много сладка история. Как са гледали филм и са си казали: вау, потопени в магията на киното. Аз винаги съм искала така. Не, аз съм се родила и съм искала да съм актриса. Просто това е. Нямам спомен как съм решила да бъда актриса. Имам спомен как реших да не бъда актриса. Аха, това е интересно. Това ми е. Защо имаш спомен как да не бъдеш актриса? Разкажи ми. Защото, връщам се малко назад, винаги ме влякло към актьорското майсторство, винаги съм някакси призвание, едно такова много симпатично. И на 10 години слагам курсет. И този курсет малко започва да ми мачка така мечтите, заедно с гръбнака ми. И оттам си казах: окей, няма как да бъдем актриса. Аз и тя. Няма как да сме актриса. Давай да се преориентираме малко. И другото нещо, което много обичам, е химия, биология, всякакви такива. И бях решила, че ще ставам мозъчен хирург. Това е да сложно. Да, и много си бях навила на пръста, че това е нещо, което ще правя. Аз ще съм мозъчен хирург, искам да знам как работят всичките жички тук горе. Искам да седя по 14 часа и да гледам само единствено глави. И изведнъж ставам 12 клас. Аз съм почти готова вече да ходя на матура по химия. И от някъде си казах: не. 180 градуса, записваш матура английски и отиваш в надвис и това е. Аз нямах друга опция. Повечето хора, като кандидатстват в надвис, имат втора опция. Да, отиват някъде. Не, аз бях надвис. Край. Вау. Между другото, аз бях по същия начин, макар и аз да съм в другия факултет, в екранния факултет. Аз също не съм кандидатствал никъде и просто казах: или кандидатстваш продуцентство, или не. В смисъл, това е, нямаш друг вариант. И така и стана. Така че... Към нещо ръкомах някой. Какво бе? Да, той е същия, той е фотография само, че. Но да, в смисъл, когато си уверен в това, което искаш... Не, аз не бях уверен. Не си била? Не. Виж сега, при мен нещото е... Основата на цялото ми съществуване е fake it till you make it. И аз не съм сигурна дали някога I will make it. Но за хората изглежда се едно, съм изключително самоуверена, много добре знам какво правя. Не, може. Вътрешно си свита? Аз отидох с 4 хапчета. Вау. Да, не ги бях изпила все още, но отидох на изпит с 4 хапчета и едно укулеле. И независимо, че чак на третия кръг трябваше да свириш укулеле, аз постоянно си стисках укулеленцето и просто свирих на него, защото това беше единственото нещо, което ми спираше ръцете от това да крапват. Да. И въпреки това, като излязох на сцената, излязох така с барби ръчички. Вау. Да. Доста стресово ми се струва. Виж сега, стрес е пази млад. Факт. Добре, вашите как реагираха, когато им каза, че ставаш актриса? Примерно те са знаели, че кандидатстваш за мозъчен хирург? Нашата от малка знаят, че ще ставам актриса.
И отговора на това, аз като стана актриса, то не беше ако, то беше аз като стана актриса, отговора беше да. Уверена. И изведнъж като казах ми, не, аз всъщност искам неврология, мозъчна хирургия, нали, това ми е нишата вече, аз съм тотално различен човек. И мама и тата се спогледах така и казах, нали, то си е за тебе. Окей. Ами да, то пак, че са те подкрепили в избора ти. Нашите във всичко ме подкрепят. Това е едно от най-важните неща. Наистина. А добре, имало ли си момент, в който се съмнява по някакъв начин за избора ти, който си направила, или винаги си знаела, че това ще е? Редовно. Редовно? Всеки път, понеже аз много скоро съм на щат в театър. И когато имам период, в който много работя, и после имам дълъг период, в който не работя. Дупката, да. Да. И аз си казвам, окей, той явно се изчерпа. Това беше. Още повече, като ми звъннаха за една реклама, да ми кажат, че не са ме приели. Реклама на бира. И ми казват, ние търсим така по-непопулярни лица. Аз казах, аз съм популярно лице. Така е. Това ли ми казвате? И после се оказа, че не, всъщност просто е много стереотипно лице. Пак те търсят нещо, да. Да, но всеки път е някак си е така грамадната дупка, когато 3 дена си без работа и си казваш, окей, да. Отивам да чистя някъде в Англия. Добре, как справиш с тази дупка, за да запазиш себе си? Аз за това имам куче. Това е интересно. Да, кучето ми е котвата, което ме държи на земята, така че да нямам прекалено ниски и прекалено високи моменти. Съветът ти е да си намери някой, който е в такъв момент, да си намери някакъв приятел, като куче, кот, животно. Не е задължително да е приятел, не е задължително да е животно, просто при мен това е нещо, което работи. Да. Понеже аз имам нужда да се грижа за нещо. И миналата година, цяла година нямах работа. Нищо. Това е доста много тегав момент, предполагаме било. Да, това беше страхотно, особено когато излезе сериала, нали, би трябвало някакви неща да продължат, се случват. Да. Надолу. Всичко надолу. Никой не ме взимаше, защото съм в сериал. И аз започнах да работя в бар. Така. Което страхотно, обожавам. Много обичам тази работа, защото за мен е много близка до актьорството. Да. Все пак, нали, пак си в някаква роля, пак комуникираш с хора, пак всички те гледат, правиш шоу и цирк пълен. Да. Но нещото, което много ме събаряше миналата година, беше, че хора идват в бара и ми казват, аз мислех, че си актриса. Аз казвам, да. Да, тъй като са те гледали, нали, в сериала и после в бара. Да. Добре, това защо се дължи? В смисъл, имам предвид в България, защо? Защото не е само при теб. Аз съм разговарял с други актьори, които също ми казали, че при тях е същото. На какво може би се дължи това нещо? На маркетинг. На маркетинг? Всичко е маркетинг. Българските актьори не знаем как да си правим маркетинг. Аз се включвам в огромна част в това число, все още напипвам наляво надясно. Да. Ние не знаем как да се рекламираме. Ние не знаем, когато имаме нещо, което ни показва, как да се хванем за този влак и да се изтеглим нагоре. Ясно. Тоест, то в такъв случай, значи нещо като менеджер трябва, който да разбира много добре от социални мрежи. Да, но трябва. Но трябва. И дали другия проблем е, че всичко в кино конкретно е много така. Да. То е една топка. Да. И това ще прозвучи ужасно, моля не го бъде извън контекст. Не. Ако не познаваш никого, никой няма да те взима. И това, което имам предвид е, че буквално, ако не се познаваш с кастинг режисьорите, те няма как да те канят на кастинг. Така е, факт. Освен ако не е такъв отворен кастинг, в който ти да кандидатстваш. Къде са? Да, факт. Факт знам. Разбирам го много добре. Нали, връзките просто са в друг аспект. Да. Просто не са, ти си ми приятел, айде, тук ще са някакви неща. Не. Да. Просто е, вярно, че този човек съществуваше. Наистина факт е, че това е така и дори на мен ми прави впечатление, когато ние снимаме също някакви неща, че доста често се случва така, че примерно режисьора си казва, спомням си една актриса, искаме примерно в това, в тази роля я виждам нея. Но наистина много рядко правят кастинги, говоря за по-малките проекти.
О, да. Вече за големите има някакви кастинги, но пак... Те са много често затворени кастинги. Те са много често затворени, точно. И това е... Аз няма как да обвиня който и да е, че са затворени кастингите, защото когато правиш един проект, ти го правиш с определена визия в главата си. И има хора, които попадат в тази графа и хора, които не попадат. И няма как много актьори се сърдят, че ние как не сме разбрали за този кастинг? Ами ти просто не си в графата. Точно. Ти ако си висок рус, свириш на китара, извинявай, обаче не можеш да изиграеш Квазимодо. Да. Колкото и да си талантлив. Да. Просто... Така е, трябва да отговаряш на критериите, които са търси за конкретната роля. Добре, на теб къде искаш да се развъж? В киното или на театралната сцена? Мисля, че знаеш отговора вече. Но все пак. Кино, това ми е... Киното. Малко, като бях в академията си мислех, че въпроса кино или театър е все едно да питаш детенце мама или тата. Да. И после видях, че всъщност тези родители са разведени и ти си имаш фаворит. И да, обожавам театъра, страхотно е, но е много по-различно. И някак си много по-интересна ми е машината на киното, отколкото машината на театъра. В театъра всичко е, поне от моя перспектива, всичко е някакси на групировки. Имаш сценичен работник, който извършва нещо на сцената, имаш осветител, който прави нещо друго, имаш звукар, който прави нещо друго. И тези хора са някъде в кабините. Да. Вие не си комуникирате. Ти комуникираш като актьор само с режисьора. Да. И евентуално с сценограф. Докато в киното те буквално ти дишат във врата. Да. И това е страхотно. Това е за мен е много хубаво, защото то е едно цяло. Вие всички много хора правите едно цяло нещо и ти като актьор осъзнаваш колко много хора трябва, за да може ти да се разплачеш красиво на камера. Да. Много е ясно. Да, разбирам те, но е и доста по-трудно. Имам предвид от гледна точка на това всеки да се сработи, но то навсякъде е така, може би. Това му е интересното. Да сработи. Да. Аз, между другото, на това мнение съм също, защото аз много често обичам, като сега студент по продуцентство, страничните проекти, по които работя, винаги гледам да експериментирам с екипа. Не обичам да са някакви хора, с които съм свикнал да работя, а обичам да взимам страшно различни хора, защото когато знаеш, че един е добър в това, друг е добър в това и ги събереш и виждаш какво случва. Да. И става доста по-интересно. Добре, кое е първото предизвикателство, което се сблъска, когато започна да учиш в надвис? Защото той е доста така. Не, ще ти кажа защо се разсмях. Аз не можех да ходя на сцената. Така ли? Да. Аз като излизах на сцената и незнайно защо, нещо щракна! Не, спокойно. Най-вероятно едната камера заспала, но тя работи. Така че да. Излизайки на сцената, нещо ме обладаваше и аз ставах пръчка. Ръцете ми бяха абсолютно без никакви стави. Краката ми бяха без никакви стави. Гръбнака ми беше абсолютно изцяло прав и аз се движих като една абсолютна кукла с падьончета. Не знам защо. Никакво обяснение нямам, просто не можех да ходя. Да. И професора ми първите примерно 2 месеца ми казваше, добре, може ли просто да излезеш на сцена? И аз казвам, да, разбира се, и аз излизам. Като някакво роботче. И той казва, добре, айде пак. Моля те, излез. И аз съм, добре. И аз не разбирам какво правя грешно. Той казва, ти не се ли усещаш? Не. Кое да усещам? И после вече свикна с времето. Да, научих се да ходя. Обаче оттам вече се оказа, че толкова много различни неща имам да научавам. Оказа се, че не мога да говоря, което не знаех, че не мога. Не мога да мисля. Да, защото в академията учиш анализ на текст. Да. И да, окей, нали, не знаем какво е анализ на текст, трябва ни малко време. Обаче всички мои колеги някакси имаха много креативно мислене и това е проблем, който между другото до ден днешен се сблъсквам с него. Всичко ми беше някакси в една кутийка, която ако има някаква оригинална мисъл, аз не съм сигурна дали е моя оригинална мисъл или съм я откраднала от някъде и после съм я заровила и мисля, че е моя мисъл.
Докато всичките ми колеги имаха толкова умни хрумки, толкова красиви неща правеха. И аз целият първи курс помня, че етюда ми беше как една пола се къса. Това е. Колегите ми ходят в космоса, забиват знамена, пък цикъла на живота, пък 7-те смъртни гряха, всичко. Аз пола. И естествено този етюд ме остана за изпит. Така че аз на първия си изпит нямах етюд. Аз нямах първи изпит. Аз някак си минах между капки. Но въпреки това те е научило с днешна дата. Нещото, което ме научи е, че трябва да работя. Да. Нещото, което ме научи академията главно е, че ти колкото и да си талантлив, таланта е само първо впечатление. Останалото... Оттам нататък всичко е работа. Работа. И ти, особено като актьор, особено като жена, особено като, смея да кажа, красива жена, ти нямаш право да не работиш. Да. Защото има едни предразсъдъци, когато се появиш в стая. И ти трябва да работиш двойно повече, за да докажеш, че не е само визия. Да. Това е много интересно. И в този момент се чудя, освен през това, което да градиш визия, да работиш. Знам, че в академията е доста трудно при актьорите. Вие почти не спите. Виж сега, съня е една привилегия, която ако си откраднеш, ако не. Аз 2 години, влизайки в академията, имах много жестока инсомния. И очичките ми постоянно бяха лилави, с венички по тях, с какво ли още не. И в един повратен момент, след като отново в академията работех в бар, и беше цял ден на академията, цяла нощ в бара, цял ден на академията. Бара? Да. Ох, това е убийствено. Но от този момент и от този целият експириенс някакси се научих, че спим сега. Има ли момент? Да, в момента мога, легнали, заспивам на секундата. Това е много хубаво. Това е великолепно. Това не е много хубаво. Хубавото е, че мога да спя навсякъде. Няма значение дали е шумно, мокро, каквото и аз съм така. В такава полза спи ли ми се? Спя. Абсолютно. Няма значение къде е това, да. Добре, за тези, които ни гледат, защото предполагам, че има доста хора, които те първо им предстои да кандидатстват в академията или в момента са в академията, какво би им казала, какво би ги посъветвала за техния избор? Първо, страхотен избор. Не знам аз тази камера тази харесах, камера, така да. че... Тя е. Първо, страхотен избор. Академията е единственото място, на което може да се получи тази симбиоза между казарма и магия. Да. Но второто, което е колкото и да... Защото в академията винаги удря една много интересна депресия, след която депресия идва надвис синдрома, започваш да не можеш да си говориш с хора извън академията. За конкретно този период, моя съвет би бил не е толкова сериозно. Всичко в крайна сметка, конкретно при актьори, но не и при актьори, в смисъл за цялата академия, не случайно ние играем. То е игра, то трябва да ти доставя удоволствие. Момента, в който не ти доставя удоволствие и го правиш на сила, тогава вече може би трябва да върнеш една стъпка и да си кажеш, окей, това ли е, което искам. Защото колкото повече копаеш срещу една система, в която не ти е приятно, толкова повече тя те изхвърля. Да. И ти се чувстваш безпомощен. Но това не означава, че всеки път, в който си работил малко повече и ти стане тежко, да си кажеш, окей. Чао. Не, работиш. В момента, в който наистина започна да ти се повръща от това, което правиш, в който ставаш, почваш да ревеш, казваш си, не искам, не трябва да е така. Тогава вече е момента да се отстраниш малко. Всичко друго означава, че си на прав път. Ако не си на прав път, ще е прекалено лесно. И няма да трябва да работиш. Няма да трябва да научаваш, няма да трябва да те боли. В крайна сметка, за да пораснеш, трябва да боли. Така е, факт. Много мъдро казано. Добре, сега да ми разкажеш малко и вече за сериала София вкъщи.
Всъщност, как се почувства, когато разбра, че са те приели? Питам те, защото с моето проучване достигнах до това, че ти също си кандидатствала за приятелката на главната. Затова искам да ми разкажеш малко по-подробно. Първо, кастинга беше изключително интересен, защото това съм го казвала на много интервюта, обаче и тук ще го кажа, защото ми е много любима история. Аз отивам с страхотната ми тротинетка, естествено малко закъсняла, трепереща цялата и си казвам, ужас, аз вече тук повлиза. И ме посреща едно страхотно красиво момиче, лъчезарно, която влиза и ми казва, здравей, Владинела! И ми казва името правилно и аз съм, вау, окей. И тя ме вкарва в една страхотна градина с изключително много цветя, с едни много усмихнати, спокойни хора, които пият кафе. Ми казва, заповядай, седни. И аз очаквам всеки момент да дойдат хората, които трябва да ме изпитват и да ми кажат, влез тук сега в бялата стая, застани до стената, камерата е пусната, давай. Нищо от това го нямаше. Бяха тези двама страхотни хора, които аз последствие разбрах, че са двамата режисьори. Да. И те просто ми казаха, добре ли си, вземи си дъх, ако искаш да пали цигара, пие едно кафе, всичко е наред. Всичко беше разговор. И момента, в който ми извъннаха, имаше втори кръг. Така. Това забравих да кажа, имаше втори кръг. И втория кръг беше също толкова спокоен, просто вече бяхме в една стая. Там също се пиеше кафе, пак се правеха шеги, всичко беше много спокойно. Само, че имаше още 3 или 4 души и те ми казаха, окей, виж сега тази сграда. Аз до този момент нямам идея, че това е кастинг. Те казват, виж сега тази сграда. Кажи ни нещо за тази сграда. И аз гледам една сграда с стереотипно покривче. На покривчето имаше едно малко балконче, на което имаше много цветя. И аз започнах да си фантазирам. Тук живее сега една баба. Внука е в Германия, обаче той се връща лятото, тя му дава сладко, той носи някакви неща, от които тя няма нужда, като таблети, компютри, някакви такива. Те са в кутиите, тя най-вероятно ги използва, за да си слага сърци. И аз започвам 10 минути да говоря за въпросната въображаема баба в тази къща. Обръщам се и гледам 5 мъже как ме гледат така. Един каза, бати, просто ти. И после разбирам, че това всъщност е била игра на импровизации, защото София е точно такава. Тя си фантазира точно по този начин и аз някак си съм го нацелила това. И точно след този кастинг заминах за Стара Загора. Буквално след това. И ми звънят. Аз така бях слязла от колата, звънят ми и казват, здравей, искаме да ти кажем, че ние обсъдихме и ти си нашата София. И ти? И те очакват разговор, аз седя така. И аз мълча. Замръзна. Те казват, ало. Да. И целият разговор беше изключително спокоен. Те казват, ти си нашата София. И аз казвам, мерси. Моя fight or flight инстинкт е замръзване. Замръзване. Няма fight or flight. Аз съм така. Така. И всичко беше много спокойно. Аз не можех да осъзная какво се е случило. Те ми казват, нали, ти... И радваш ли се? Ей! И аз... Да. Толкова спокойно. Абсолютно спокойно, при което затворих телефона, дойде една моя приятелка и каза, какво стана? Какъв беше този разговор? Защо само повтаряше благодаря и да? И аз казах, аз спечелих кастинга и тя оттам един писък. И аз казвам, чакай сега, защо викаш? И тя, окей, ти не осъзнаваш какво се случва. Да. Наля ме една чаша вино, каза, пини си. И аз си пинах. И тя каза, ти спечели кастинг за главна роля за сериал, който ще се излъчва по BTV. Факт. И тогава беше един шамар. Аз казах, в смисъл? И казах, не, чакай, аз не мога да го направя това. Да. Аз не съм мейн характер. Не съм. И тя каза, не, ти си. Вика, ще има плакати, ще има цяло лято, ще снимаш всичкото хубаво ти предстои. И аз, окей, не, но окей, приемам. И винаги първото ми е denial. Не е това. Окей, много приятно, че така си мислиш, но не. И после пък и за плакатите с теб. О, не, аз после получих паник атака.
Просто Така ли? беше час и нещо по-късно, като вече осъзнах наистина. Пуши паника атака. Това е много сериозно. Ау, наистина. Добре, а как се подготви за ролята на София? Никак. Просто отиде? Интересното нещо според мен, защото това е втория сериал, по който съм работила, но първия сериал, в който имам наистина голяма роля, която мога да разгърна. И мисля, че ако ти си подготвиш предварително някакви хрумки, ти бягаш от персонажа. Да. Още повече ние нямахме с целия сценарий. На нас ни го даваха епизод за епизод. Да. И аз не знаех как тя ще постъпи. Не знаех какво ще й се случи. Знаех само горе-долу някакви outlines. Да. Това беше отвратително, което направих. Защо? С бинглиша. И нищо не съм подготвила. Някак си гледах това, което ми е заложено. Знаех каква е София. Като човек знаех каква музика слуша, знаех какво харесва. Но нямах идея как се държи и как се движи, докато не включиха камера. Да. Момента, в който включиха камера, аз намерих някак си тя каква е. И въпреки това съм малко ядосана, че... Защо? Исках да има много повече характер в нея. А самия начин, по който тя е написана, тя е много нежна. Изключително деликатен човек. На мен все пак ми се искаше тя да има нещо, което малко повече да застъпи, малко по-да е хард. Но не съм сценарист. Така се преценили. Да. Добре, кое е най-голямото предизвикателство, което се сблъска, когато отиде на снимащата площадка? Косата ми. Косата ти? 30,000% косата ми. Това звучи много повърхностно, но всъщност не е. Много исках София да има или undercut, или да е с бръсната глава. Така. И това нещо дойде от мен. Режисьора ми се върза на акъла. Впоследствие разбрахме, че BTV имат грандиозен проблем с това нещо, но ние вече го бяхме направили. Така. И през цялото време беше една игра на това. BTV иска да се скрие това, че София има бръсната глава. Стилистката ми обаче беше, на мен много ми харесва, дай малко да покажем от тук, дай тук нещо е така да направим. Помня, че с стилистите, гримьорите и всичко седяхме да гледаме runway шоута на Кенвело, мисля, че. Да. Защото те имаха много изчанчени прически. Да. И ние това искахме да вкараме. И въпреки всичките ни усилия, винаги имаше един човек, който да дойде и да каже, по-красива я искам, не я искам толкова изчанчена. Дайте малко по... Нали? Да. Български сериал снимаме. И всичко това се случваше, докато целият ми скалп беше абсолютно изгорен. Да, защото фризьора, при който ме пратиха, реши, че моята коса е много трудно податлива на боя и реша да ме държи час и 40 минути с перхидрол на главата. И аз имах кървави петна навсякъде по скалпа. Това е било много гадно. Така че затова казвам косата. То беше... Косата някакси там ми се държеше характера и имам чувството, че малко ми го откраднаха. Не малко. Не малко. Добре, какво искаш публиката да вземе от образа на София? Което ти си вложила в него? Малкия характер. Пак ти казвам, аз се опитвах където мога да вкарвам характерче на София. Ние бяхме решили, че тя е рак. Да. Тръгнахме от всичко. Аз всичко знаех за нея. Да. И раците, много емоционални, обаче имат штрак-штрак. И от време на време има едни много хъпливи моментчета, които не знам дали са се хванали. Аз си ги виждам, защото аз съм си ги заложила. Да. Но това, което може би искам хората, ако не вярвам някой да има, но ако някой гледа на София като на персонаж, на който иска да прилича, че колкото и да си добър, винаги трябва да имаш някакви защитни механизми. Да. И при София някак си имаше... Първо, тя имаше много силна система за подкрепа в лицето на Боби. И второ, тя винаги си намираше някакъв момент
да се прибере вътре в себе си, за да може да се съхрани от всичко това, което и се случва. Да. И примерно с малките видеа, които снимаше на сградите, това си беше нейн личен момент, в който тя някак си се защитаваше. Добре, а ти имаш ли някакви твои защитни механизми? О, да. О, да. Цялата тази поза с огромното самочувствие е един огромен защитен механизъм. Защото аз съм много медузеста. Изглеждаш доста уверена. Точно това, аз изглеждам доста уверена, обаче се чувствам... Вътре... Е толкова малка се чувствам. Но това само в професионален план? Не. Като цяло? Не искам да казвам малко като човек, защото това има друг смисъл, но всичко около мен е много голямо и аз много често имам чувството, че не мога да се справя с тези неща, които идват към мен. И после влиза това алтер его и казва, чакай малко, що ми идва към теб, значи може да се справиш. Хваща малкото за ръчичка и казва, айде, давай. Знаеш ли, това ми е било много интересно, тъй като когато дали на театралната сцена, дали на снимачната площадка, актьора, независимо какво му се случило през ежедневието си, той трябва да отговаря на ролята си. Как се справиш с това? Защото това е наистина много трудно. Примерно, може да се е случило нещо много гадно в деня и после вечерта да имаш първо представление. Как справиш тия малки лични битки? Ти нямаш правото да не се справиш с тази битка. Ако си актьор, ти си актьор на 3000%. Да. И не е случайно Станиславски казва, че ехличките от вкъщи да останат на врата. На сцената не помня кой ми го беше казал. Това обаче е нещо, което до ден днешен постоянно аз живея с този менталитет. Ти си тяло и имаш душа. Да. Не, обратното. Боже, идиот. Аз съм душа, имам тяло. Да. И всеки един персонаж е душа, която може да ползва моето тяло. Така че, когато аз съм в някакъв образ, всички тези неща, които са се случили, те са се случили на душата Владинела. Но тялото е нещо, което в момента е под наем на персонажа. Това е много платоническо казано. Да. Така че, да, значи това е много хубаво го обясни, между другото. Сега аз го асимилирам, но наистина това да излезеш, да си съвсем друг човек е доста трудно, наистина. Аз не мога да си го представя това нещо. Не знам просто как успявате. Затова се учи. Затова се учи, факт. Добре, по време на процеса ти на търсене на успех, имало ли е нещо, което си загубила? От амбициите ти да станеш, примерно, велика актриса? Мисля, че ако... Как да го кажа, така че да... В моята глава е много странно подредено. Давай, смело. За мен времето не е линейно. Всичко се случва някакси сега. И днес може да имам този велик успех, но утре няма да го имам. Да. Така че ти всеки ден е една постоянна битка ти да си там, където искаш да бъдеш и ти никога, аз лично никога няма да стигна до мястото, до което искам, просто защото винаги ще искам повече. Да. И ми е много мъчно, когато виждам актьори, които се задоволяват с много малко, които нямат амбиции да се развиват, нямат амбиции да са нещо повече от това, което имат в момента. Това боли. Това за мен само по себе си е една загуба. Но за мен лично като човек, да, разбира се, губила съм изключително много Неща не е правилната дума. Неща за мен е материално. Хора? Души? Не хора. Ако имаш една турбичка пълна с стъклени топченца, така, всяко едно от тези стъклени топченца е една малка вселена. Да. И тази малка вселена е примерно детинската ти амбиция, че ще можеш да изиграеш Жулиета. Да. Приятелите, които нямат нищо общо с актьорство. Това да можеш да си позволиш наема всеки месец. Факт.
такива някакви неща. Mm-hmm. Тази турбичка, в която всичките тези малки вселенички са насигурно, по едно време се къса, когато станеш актьор. И всичко се разпръсква. И ти трябва да избереш колко неща можеш да побереш в ръката си и останалите просто да ги пуснеш. Много объркано казах това, което исках да кажа. Всяко едно нещо, което съм губила, всъщност е някакъв похват актьорски, който съм си изградила. Всичко това исках. С тази дълга история исках да кажа това. Но реално го каза също и с топчетата много добре. Да. Другото нещо, което е също интересно, е, че всъщност по някакъв начин в ролите актьора бяга от реалността. Ти как справяш това? В смисъл да избягаш от реалността и после представление или след снимки да се върнеш пак обратно в ежедневието? Ами, за театър и кино е много различно. Примерно в театъра, всеки път, в който излизам на сцена, излизам с мисълта, искам да ви разкажа една история. Да. И аз трябва да съм честна спрямо публиката да разкажа тази история по най-добрия възможен начин. В киното е много по-особено, защото там нямаш право да лъжеш. Там всичко е тук. Цялата актьорска игра се събира тук. В очите. И ти нямаш опцията да не си искрен. Да. И на мен ми отне доста дълго време, все още си намирам някакви механизми да разбера кое чувство е близо до кое друго чувство. Примерно да изиграеш много силна болка е едно и също като да изиграеш... Не, това не е правилен пример. Защо? Защото исках да кажа за сълзите, обаче не тръгнах от грешно място. Продължавайки за болката е една и съща. Начина по който контекста, в който ти ще я вкараш е различен. Да. Но болката от това дали ще загубиш домашен любимец или ще загубиш човек е една и съща. Да. И пак е изключително силно чувство, което пари тук и хваща тук. И вече контекста, в който го вкараш, е различен. Относно сълзите, аз мога да плача по команда, което може би ми е Да. Супер! Това ми е нещото, което съм си намерила, което съм... така. Но момента, в който се научих да плача по команда, разбрах, че пък има различни видове сълзи. И ти нямаш право, ако плачеш от болка, да си мислиш за нещо щастливо, защото се вижда. Всичко се вижда. Вижда се защо плачеш. Дори да не се чете точно, аз плача за котката ми, която, за съжаление, вече не е с мен. Вижда се, че плачеш за нещо, което много силно те боли. Да. Ако ти трябва да плачеш за нещо, за което си тъжен в определената роля, ти нямаш право да плачеш от щастие. Да. И същото е, ако ти си щастлив, ти нямаш право тези сълзи, които пускаш да са от тъга. Защото се вижда. Виждат се различните видове сълзи. Вижда се, че лъжеш. Вижда се, че лъжеш. Да. А ти не може да лъжеш. Ние не сме платени лъжци. Не сме. Дали? В един аспект, да. Добре. Не, чакай сега. Държа да го кажа това нещо. Давай. Нашата работа е ние да създадем нова вселена. И вие да вярвате, че тази вселена е единственото правилно и вярно и съществуващо нещо в този конкретен момент, което не е лъжа. Друго е. Така ще почне епизода. Добре. С днешна дата ти сега участваш в сезон 11 на Гласа на България. Да. Как реши да се запишеш, да участваш? От актьорство към музика. Виж сега, за мен те са вързани. Така е. Някак си
Това са като две части от пъзъл. Mm-hmm. И едното без другото не може. Да. И още повече, аз мисля, че това съм го казвала някъде. За мен музиката е изкуството, което обединява всичко. Mm-hmm. Ако гледаш една много красива сцена, ако е тихо, ти няма да получиш същото въздействие. Да. Колкото като има музика. Да. Ако не можеш да танцуваш без музика, Mm-hmm. Музиката е някакси рамката на всичко. За мен музиката е ей тук. Да. И исках просто да видя. Какво ще да стане? видя дали има музика някъде. Пък било то в малкия ми пръст. Има музика. Добре, как реши да избереш песента Грозна от филма групата Голата истина за група Жигули? Звънна ми Ирен и ми каза всичко хубаво, браво, нали? Много страхотно. Българска песен. Аз казах, аз имам 7 английски. Тя каза, да, знам. Българска песен. И аз казах, задължително. Тя, да. И аз казах, окей, Черната овца. И тя каза, Черната овца, ти не си ли гледа формата, пяха я. И аз казвам, добре. И много ме затрудниха, нали, първи ми избор беше Лили Иванова. Да. След Черната овца, бам, за тебе бях. Амбициозно знам. Добре, че не стана. И тя ми каза, не, искам някаква бърза песен, нещо, което много те кефи. И аз няколко дена по-рано бях гледала Голата истина за група Жигули и си казах, боже господи, ние най-после имаме толкова як филм. Да. И той не е топ филма ни. Защо не е топ филма ни? Защото е много добър. Всичко в този филм е много добро. Всичко... Браво! Аз го гледах наскоро, съвсем наскоро го гледах. Страхотен е! И тази песен просто тя си въртеше на репит и аз казах, окей, тя е. Айде да пробваме. Да. И аз не съм убедена, че изпях тая песен по начина, по който тя трябва да бъде изпята, защото това е песен, в която има толкова много характер. Това е песен, която е просто... Имам си няколко песни, на които бих горила правителство, тематично за изборите. Да. И Грозна е моралното правителство. Моралното правителство гори на Грозна. Да. Това си го представил. Добър избор е, между другото. Не сега. Добър избор за песен. На мен много ми хареса как я изпълни. Жестоко беше. Просто феноменално. Добре. Павка, аз ти предлагам да преминем към сегмента. Имам един нов сегмент в това предаване. Да, знаеш къде да отидеш. Сега, спокойно, всички така гледат. Аз съм сама в апартамент с двама мъже. Само да кажа. Няма страшно. Така, в този сегмент носим една кутия, която е много лошо опакована. Сега, както казах, сама каза, мъже не могат да опаковат. Но, искам да отвориш вътре... там. Вътре има нещо, което е за теб. Живо ли е? Не. Може да е живо. Не е живо. Не ще да умрял. Не е живо. Спокойно. Отваряй. Нищо на тикс. Нещо на тикс. И то такова, като не е контексто. Но да, отваряй сега на камера. Спокойно. Има нещо, което е за мен. Да. И? Ще видиш, като го отвориш. И ще ти кажа. Дън. Така. То малко се е обърнало. Ей там. Въгълчето. Както каза... Страхотно е! От проучването разбрах, че много си обичаш кученцето. Това е за него. Много благодаря! Да му го сложиш. Същия цвят като каишката му е в момента. Така ли? Супер! Так му ще можеш да му го закачиш. И искам да ми разкажеш за него, за вашата връзка. Манго, първо, кръстене на плода. Държа да отбележа. Така. Много важна. Подчертана така с дебела линия ремарка.
защото аз много често минавам покрай женския пазар. И осъзнах, че това име не е много подходящо, едва когато минах покрай женския пазар. Не е политкоректно. Да. Иначе Манго е най-страхотната история на миналата година. Миналата година беше хубава само единствено заради Манго и заради най-добрата ми приятелка, която е виновна за Манго. Mm-hmm. Просто... Аз такова куче, конкретно италианска хрътка, знаех, че ще имам от 2020, намерих снимка. Да. 2020 съм скриншотнала точно куче, което изглежда като Манго. И помня, че още от тогава говорих как аз ще имам такова куче, 100%, на 1000%. Това е единственото вярно куче за мен. И си връщам архивираните сторита в Инстаграм и виждам как в годините аз периодично пускам такива кучета и казвам, аз ще имам такова куче. Ето това куче ще имам, ако имам куче, ето това куче ще бъде. Да. И миналата година, незнайно как, видях една жена с италианска хрътка. Започнах да галя италианската хрътка, за първи път пипнах такова куче, нали, видях го наживо, видях колко е страхотно и малко и тъничко и крехко и И питах тази жена, извинявайте, това куче откъде е? Да. И тя ми каза, има една украинка, която е в Шумен, тя има развъдник там, може да ви дам телефона. И аз казвам, страхотно. При което се прибирам, нали, така трепереща. До този момент аз в банковата ми сметка имам някъде около 42 лева. Така. Добре. И звъня на тази жена с развъдника, казвам, здравейте, аз разбрах, че ви имате развъдник за италиански хрътки. Казвам, много правилно сте разбрали. И аз казвам, случайно да има така нови, чисто новички, топли още кученца. И тя казва, да. И аз, има ли белички? Тя казва, да. И аз казвам, супер. Има ли мъжки белички? Тя, да. Колко ще струва? 4000 евро. И аз, И затворих телефона. А ти през това време 42? 42, аз ги гледам, представям си нулите отзад. Няма да стане. Целита битова стреч. Ама не е невъзможно. Нали? Викам, ще ги събера. Така. При което звъня на мама, казвам, мамо, звънах на един развъдник и тя, не. Казвам, не, слушай. Казаха, че има точно това кученце, което аз искам. 4000 евро и мама хлъцна. И аз казах, викам, това не е моето куче, да знаеш. Викам, 4000 евро, мен ще ме е страх да го оставям, мен ще ме е страх да го извеждам. Всичко ще ме е страх. И както си скролвам във Фейсбук, вече тъжна, че няма да има това куче, виждам един пост на един човек, който не е развъдник, той е просто човек. Да. Който в една група за всякакви намерени, загубени, всякакви живота, е пуснал снимка на едно синьо легалце, в което има едни нацвъкани запетайки и едно бяло. Така. Всички черни, едно бяло. И човек казва, помощ, не знаехме, че женската ни не е кастрирана. Така. Не знаем какво се случи. Те са живяли, мъжкия и женската, примерно 2 години заедно, нищо нямаше и сега изведнъж имаме кученца и нямаме какво да ги правим. Така че, помагайте! Това е много хубаво. При което аз го гледам този пост, викам, какъв е шанс? И ги гледам, те изглеждат като малки питбулчета. Да. Викам, това не са италиански. Това е нещо друго. И звъня на този човек, викам, здравейте. Той, здравейте! И аз го чувам как вече 6 италиански хрътки. Ужас вкъщи. И аз казвам, това е италиански хрътки. Той казва, да. И аз, ама тези мъничките италиански хрътки, италиански хрътки. Той казва, да, такива са. Аз казвам, И са чисти, нали? В смисъл, това е чисто кръвни. Не знам, защо толкова много ме интересуваше. Но, нали, чисто да знаеш. Кръвна, италианска хрътка. Той казва, да, и мъжката, и женска, и мъжкия, и женската са италиански хрътки. Децата им също са италиански хрътки, нали? Какво повече да ви кажа? Да. И аз казвам, окей, това беличкото и те... Да. Аз казвам, то някой взел ли го е вече? И той, не, никой не го иска. Аз казвам, мъжко ли е? И той казва, да. И аз... И почва така, като на Гринч да ми се кадри устната нагоре. И аз казвам, добре, колко ще струва това удоволствие да отнема този
товар от вашето рамене. И той казва, вижте, аз не искам да продавам тези кучета. И аз вече така. В смисъл. И той казва, просто искам да поемете ваксините, чипа и храната, докато не го вземете. В смисъл, това е. Да. И аз вече се да облягам се назад и казвам, добре, затварям телефона, звъна на мама, казвам, мамо, това е ситуацията. И мама казва, колко пари имаш? И аз казвам, 42 лева. И тя казва, и какво? И аз казвам, не може ли? И вече почна да се пазаря. Викам, сега, аз ще идвам, ще правя това и това и това вкъщи. И тя, не, ти ако ще си взимаш куче, ти ще си взимаш куче. Да. И аз казвам, добре, затварям телефона, отивам при най-добрата ми приятелка и такава разревана. Нос една пица. Викам, Моника. И тя, да, и аз намерих го. И тя, кой? И аз, Манго. Аз знаех от началото, че се казва Манго. От 2020 той се казва Манго. Така. И почвам да й рева. Викам, той е много хубав, той е много сладък. Свалила съм си снимките на телефона, едната ми беше лок скрин. Побъркана. И показвам, викам, това беличкото тук. И тя ги гледа всичките и казват, това е кучето ти. Аз казвам, да. И тя, ти не можеш да го вземеш. Аз казвам, защо? И тя, то е чисто ново. Аз казвам, да. И обяснявам цялата ситуация. Моника гледа кученцата, отзумва и казва, звънни му. В смисъл. Казва, звънни му, аз ти дам тия пари, имам излишни. Викам, не бе, човек. Казва, не, звънни му, просто ето. И ми ги прати по револют веднага. И аз си ги върнах. Тя казва, не звънни му, защото това е единственото бяло куче. Ти няма да намериш такова куче, което да не се продава и което на всичкото отгоре да е бебе. Да. Така че му звъни, докато някой друг не го е взел. И аз звъня, разтреперена. Здравейте, ще взема бялото куче. И той казва, добре, страхотно много се радвам. Вика, само дали може да ми кажете фейсбука ви, къде живеете, в какви условия живеете и ми направи едно зверско проучване, за да види в какъв дом отива кучето. Добре. За което Евола. Да. И той каза, окей, нали, ние сме съгласни с жена ми, така че... Твое. И оттам всъщност, че отидохме да вземем Манго, най-добрата ми приятелка си взе брат му, който се казва Фют. Да. Така че, да, ние имаме вече 2 кучета. Това е много готино, много сладко. Да. Наистина, пожелавам ви още много хубави моменти да си имате с Манго. Сега, като за финал на нашия разговор, да ми кажеш какво е за теб космоса. Окей. Това ще ти го кажа с един много странен пример. Давай. 2020 година, по време на карантината, много ме удари лудото и започнах да правя водени медитации. Така. И тези водени медитации ме водеха в много различни краища на съзнанието ми. И в едната конкретно казваха, то беше регресия, отиваш в преден живот и след като умреш, съзнателно продължаваш да си в съзнание, да. Само че се изтегляш нагоре. И аз, изтегляйки се нагоре, си видях тогавашното тяло и продължих да се изтеглям нагоре. Вече спрях да слушам това, което човека ми говореше. И изведнъж се изтеглих до толкова нагоре, че аз бях една сфера. Една червено-оранжева сфера, която това правеше. Да. И бях в космоса. Вау. Обаче космоса беше някакси много приятно и много познато място. И сферичката ми се обърна някакси настрани и видя, че до мен има едно друго създание, което беше една синя. Не сфера, ами то беше просто такова. И аз много добре знаех, че този го познавам. И това е много близко мое нещо. И той е там. И ме чака. Не знам кой е сега в този живот, но знам, че го познавам. И за мен това е космоса. Космоса е там, където отиваш след като заспиш тук. Това е много готино казано. Много ми хареса този отговор, наистина.
Даже доста тежък отговор бих казал. Добре, трябва да сложа сега финал. Аз не мога да говоря вече, защото просто анализирайки цялото това нещо, останах без думи. За мен беше удоволствие. Коя камера гледам? На тази камера гледам. Добре. За мен беше удоволствие, уважаеми зрители. До мен беше Владинела с 2 Л. Много важно да подчертаем. Аз бях Виктор и ще се видим следващата събота в следващия епизод. Не забравяйте да се абонирате и да харесате YouTube канала. Чао, чао!